Лозарите празнуват Трифон Зарезана, по традиция се зарязва и лозята. Не случайно пък наричат и линденци столицата на керацудата. Климатът е подходящ за отглеждане на сорт бяло грозде. В района честват Трифон Зарезан, а стопаните зарязват за плодотворна година. На здраве! Добре дошли в столицата на керацудата. Георги Станишев от Илинденци се слави като майстор на керацудата и ни разказва легенди. Преди много години Агата видял хубава девойка да бере бяло грозде, бил впечатлен от вкуса на плодовете. И той я попитал как се казва това грозде и тя казала не знам. А ти как се казваш? И тя казала аз се казвам керацуда. Тогава и това грозде нека се казва керацуда. В Илинденци този сорт е най-почитан, но казва, че виното произведено от него е лъжовно. Това е едно меко пивко и приятно вино. На първия момент ти се струва се едно някакво безалкохолно, пиеш примерно и така нататък, но едно от опасните вина и ако не си пробвал от керецулата, не се фърли на ногу. Това е моя съвет. Защото днеска го пиеш, утре те фаща. И жените го харесват, защото е пивко, но първия път и те се напиват бързо и лесно. Освен бяло, Георги прави и червени вина. Преди да си налее в чашите, пътят на виното е дълъг, а за лозята се полагат грижи като за малко бебе. Това е широка мелнишка лузя, която това е един много стар сорт и който аз най-много харесвам. Леко, приятно и хубаво вино. И като всяка силна година и тази, мъжът заравя в двора си няколко бутилки с вино за черни дни. Чака момента да изрови най-старите, тези от 1997 година, които пази за сватбата на сина си.